Сайт за нелегална продажба на лекарства в интернет е спрян след подаден сигнал до Комисията за защита на потребителите. Действията са били предприяти с помощта на ГДБОП, като достъпът до сайта е бил деактивиран, а незаконното съдържание е премахнато. Комисията за защита на потребителите е спряла дейността на нелицензирана онлайн аптека, която предлага лекарства с неясен произход и съмнителни качества. След проверка установила, че сайтът продава неразрешени за употреба лекарствени продукти, комисията е уведомила ГДБОП, които са съдействали за деактивиране на достъпа до сайта. Това предотвратило продължаването на опасната за потребителите търговия, която застрашавала не само икономическите им интереси, но и здравето и живота им.